И, и точно сега ще се скрие слънцето, естествено. Винаги съм се чудил, когато бяхме мънички, нашите родители ни пълниха главите с някакви глупости. Сещате ли се за когато сте малко детенце и попитат: мамо, откъде идват бебетата? Маме, бебетата, щъркелите ги носят бебетата. Окей. Приемам. Нали? Да кажем, че това е най-доброто извинение за това, което всъщност си свършил 9 месеца преди това. Няма значение. Добре, само че винаги съм се чудил. Щом щъркелите носят човешките бебета, кой носи щъркелите бебета на щъркелите? Така да е, интересни мисли ми се въртат на мене в главата. От време на време се чудя всъщност къде сбърках. Къде точно сбърках, по дяволите. Преди 2 месеца някъде стоя си аз най-спокойно вкъщи, чета си за външната политика на България по времето на Първа и Втора световна война. Ето, представяте си мен как стоя и чета. Само че в следващия момент чувам от кухнята е натам, нали, да ви запозная малко с къщата ми. От кухнята се чува как баща ми си увеличава радиото. Отивам там и го виждам как си е пуснал радио Зирок. Нали, пускат хубава песен. Окей. Стои и се чуда. Добре, и аз го правя, всичко е нормално. Отивам да видя майка ми как го приема, защото все пак майка ми не слуша тежка музика. Някакви такива неща. Влизам в хола е там, нали, както кажа, ще ви запозная с къщи. Виждам тя застанала там с слушалки. Такъв, мамс. В този момент бях... Аз си тръгвам. Тръгвах се тук в стаята и си чух, кое точно не е наред, че нашите са си пуснали супер силна музика, един е наклонен, другите на слушалките. Или че сина им стои в стаята си, пуснал си, т.е. даже без музика стои и чете за външната политика на България. И така да, както ви казах, интересни работи ми се случват. И така, днешната ми простотия за днес ще приключи с това, тези две малки историки, няма проблеми. Ще записвам утре нов епизод. Може би. Надявам се. Не, че в момента точно съм се надъхал да ги правя, така че ще се видим утре. До тогава, майната ви.